Ами хора, Майкъл повърна още 2 пъти. Вътре при доктора. Хора, аз вече не мога. Току-що ми се скъса чехлата. Разбирате ли, единствените ми чехли. Току-що се скъса, направо вече ми писна. Колата не палеше. Показваше на таблото, че няма ключ и светеше Key Out, както и в момента. Не, това се е баба. Не знам, супер много изнервено ми е заради този багаж. Стига си снимал. Абе, май си затвърждавам мнението, че изобщо не харесвам море. Предпочитам басейнче, чистичко. Обаче, тук е една медуза, още една до нея, още една до нея. Медузата до Майкъл дойде. Никакви градини повече. Най-щурата и яка книга е тук, в Пакостландия! Книгата е пълна с супер много игри, загадки, лабиринти, моят дневник, който е пълен с тайни и много смях. Какво мисля за възрастните? Какво мислиш, бе? Ще прочетете в книгата! А сега чуйте най-якото нещо. Може да участваш във видео с нас! Точно така, 10 от вас ще бъдат избрани. 10 от вас ще бъдат избрани, за да участват във видео с мен, Сандъф и Криси. Всяка една книга Пакостландия ви дава билет, с който можете да участвате в видеото, в което ще снимаме цели 10 от вас с нас и ще стане много яко, нали, тати? Пакостландия! А ще има ли подаръци? Да! Абсолютно всеки поръчал още сега на преордър получава нашия таен плакат и нашата тайна картичка с нашите автографи. Не чакайте, елате с нас в Пакостландия! Добро утро, хора! Ние днес отиваме на море. Супер много ми се спи, хора, още не съм се събудила. Майка, че стана преди малко. Как си, мама? Ще ходим ли днес на море? Да. Мини да вземем ли с нас? Да. Ще разхождаме ли на плажа? Добре, мама, ела да те чункам. Обичам те, мама. Ами хора, Майкъл каза пак да снимаме. И затова пуснах видеото да снимаме. Видео. Мале, колко много ми спи, наистина. Не папай. Не папай. Мини, не папи телефона. Не папай. Здравей на хората, добро утро. Аз не ми казвах, мама. Мини. Лицето не. Не папи Майкъл. Не, папа Майкъл, Мини. Скажи да дадим по коремчето, тя много обича, виж и седи коротко. Да, Мини. Да, като дадеш по коремчето, седи коротко. Мини. Дай ръком. И масаж. Мини масаж. Мини, искаш ли масаж? Дай не иска масаж. Дай не иска. Тя не иска масаж, така ли? Да. А ти искаш ли? Да, иска. Добре. Ела така долу, Мини. Кой, мама? Да кажем на хората ли? Искаш ли да легнеш и да ти правя масаж? Така харесва ли? Айде хора, включваме се след мъничко. Ама кажи чао за сега. Не, ди чао. 5 minutes later. Ще спинкаме ли още? Айде, искаш да спинкаме. Лека наши хора, ние ще спим
още малко. Two hours later. Айде на морето. Стягаме багажа. Айде на морето. Смисъл да ви намажа. Добро утро. Странен сън. Какъв? Как някак се отивахме някъде. Как Мини ме следва. Така. И след се тръгне. Мини. Да. Мале, много странен съм, Криса. Хора, Майкъл, че преди малко повърна. Точно тук, докато долу правихме багажите. Как си бе, мама? Той иска да гледа детско. Ние гледаме детско, обаче... Повърнаме и сега ще го водим тук, понеже днеска е неделя. Да, то пък голям късмет. Точно в неделя, точно преди да тръгнем на морето. Преди голямата 20-дневна ваканция. Да, тати, да. Ето, мама, ще пуснем. И сега ще ходим до Чичо доктор. Тук има една болница, работеща в неделя. Да, тя е клиника за деца. Работи 24/7. И така започваме нашата ваканция. Да, дори с лека температура 37,4. Да, 37,4, да. Иначе си изглежда добре, даже и яде, защото беше Той е гладен. голям мъж, ама ще го прегледат, ще предпишат някакви хапченца да пие и така, ще му мине, няма страшно. Аз слагам тук. Ти слагаш тук, добре. Я кажи нещо, боли ли те? Да, това е... Кое те боли? Това е... Майки? Кое те боли, мама? Нещо боли ли те? One hour later. Хора, направо днеска не знам какво ще става. Аз не скрисих колата, защото имахме малко работа. Трябваше да се отбием до едно място. Преди морето искам да запаля колата и тя... Колата не палеше. Показваше на таблото, че няма ключ и светеше Key Out, както и в момента. Не, това се е баба с ето. Пише, че няма ключ, а ключ реално има. Сега изгаси, че... Ма днеска не знам какво става, направо скандално. И Майкъл чу с тази температура лека, къде я вдигна. Не знам, явно винаги трябва да е гадно преди да се тръгне някъде на път, трябва да се бърза, да има притеснения, децата да се разболеят, колата да не запали, щопане, без всичко топ, нямам проблем. Отиваме сега с Криси да свършим ангажимента и после като се върнем ще отидем с Майкъл на доктор, за да го прегледат и да видим какво му е. Като цяло той се изглежда супер, просто повърна, има лека температура, което разбира се не е окей. И тъй като ще пътуваме и няма да сме си в София, ще го закараме на преглед, за да го прегледат. И да се надяваме, че всичко е наред. Хора, за първи път виждам толкова празна София, абсолютно няма коли или има супер малко движение. А по принцип и в неделя в София винаги има движение, обаче вижте, днес е чил. Много яко. Поне друго, поне пътя да ни е лекче направо, не знам, честно ви казвам. Отиваме сега вкъщи, събираме багажа, каквото е останало да досъбираме. Директно ще закараме Майкъл до една клиника на преглед. И след това да си надяваме, че всичко ще е наред, потегляме за морето. Честно казано, по-добре, че стана тази сутрин, за да можем сега да го закараме на преглед, а не примерно утре, когато вече сме на морето, не че нямаше там да го закараме. Ама друго си е тук, нали, си знаеме всичко, лекарите си ги познавам, просто и на мен самата ми е по-спокойно, когато отиваме при тях. Така че да се надявам да е просто някакъв лек вирус или някаква лека настинка и всичко да мине много леко, защото вътрешно малко сега се притеснявам и ми е... Няма много настроение. 6.5 hours later. Хора, аз вече не мога, тук що ми се скъса чехлата, разбирате ли, единствените ми чехли. Къде? Тук що се скъса, направо вече ми писна. Това ще бъде повод да си купиш нови сега от момента. Абе, моля ти се. Хора, останаха ни ето тези неща и трябва да ги сложим тук. Това е игра на Тетрис. Игра на тронове.
Грана, ям, какво, гледай. Оле. Давай първо, голямото върху. Това му е големия замък, който сега ще надуваме. Гледайте до края на видеото. Той наистина е голям, по-голям от колата този замък. Ето тук. Перфектно. Гледай само, буквално. А знаете ли, на отиване винаги багажа е подреден, на връщане не, и то на връщане май ще е по-скандално. Той сакчи. Ела да виж, гледай са. Виждате ли? Да. Гледай. Оп. Вау! Винаги, когато отивате някъде, колата е подредена. Колата е подредена, на връщане няма да е. Това казах и аз. Леко, тати, това ми е ринг лампата, вчера си я купи. Айде, давай, реди ги да тръгваме. Ще ми е жега. Това е, сега ще видите какво е за Майкъл едно воланче. Метни го по-силно. Би трябвало сега. Силно. Не. Преди малко не стана ли? И ставаше. Черния сак да... да, дигни го право това. Ние това трябваше да го дадеме на Мъци вчера. Да. Да, и така. Да, изправи го прав и тъмън и ще сложиш и плика отзад на джамбо за плажа и гарачка. Да, аз просто няма да виждам. То за какво да виждам? Имаш странично огледала. Ние така, ако направиме, да не се побере всичко. Нали, това ти казах и аз. Леле, хора! Живота няма как да е скучен с две деца и куче, но ние и не искаме. А ти освен да седиш и да снимаш, нещо друго да направиш? Какво? Кажи какво мога друго аз да направя. Сега ще видиш какво. Бациде! Хора, тък му спрях да снимам и той ми го хвърли на земята. И сипа го от плика. Ма защо ме мразиш? Айде, опит 2. Сега ще има успешен опит. Да, просто по-силно и ще стане. Не. Според мен и черната... Ма дай отпред, чакай. И аз да се включа, че до утре няма да стигнем. 12 seconds later. Лей са. Снимаш ли? Снимам. Така. Топ. Не. Почти. Не. Мале, как ще щупи? Мале! Това сега бе любов. Ма чакай, преди малко буквално нямаше проблем. Я да решавам за пробвам. Как? Чакай да видим. Къде е удра? Това пречи тук горно. Ето го. Защото багажника не е като нормален джип, а е скосен. Да решавам да пробвам, не знам. Мале, много се ядосих и това слънце как пече. Да, дигай тежко, няма проблем. Ти снимаш. Дай аз да го правя. Чакай, че тук не мога Не съм добър на Тетрис. Това да го изправиме ли? Чакай, добре, дай аз да го правя, дигай. Чакайте, любов, моля ти се, не ме напрягай сега, трябва ли да се караме винаги преди да тръгнем? Да, то е задължително. Айде и това го дигне така. Айде, взимай. Малко да се чупа ногти. Обаче винаги, когато се тръгва някъде, това е задължително семейно правило, не само при нас, по принцип. Леле, какви мръсни камери! Айде бе, човек, изнерви се. Да се караме. То така е 1000 пъти по-логично. Сега. И се побира всичко. Не се побира всичко, къде се е побрало всичко? Сега ще побере, гледай, така е изправен. Ма сега да, естествено, че ще стане. Да. Ох. Как? Добре, това трябваше да го пратим. Това е проблем. Това трябваше на Мъци. Нищо е така отгоре, не се тая, че няма да виждам. Аз виждам и от страничните. Това вече не знам. То не може. По-скоро това тук, а това отзад. 6.5 hours later. 1, 2, 3. Ето, двамата в комбина сме топ. Да. Просто ние сме най-добрия екип и двамата, когато правим нещо, е много по-добре. Айде. Натоварихме се и тръгваме. Аз май казах, че отиваме до личния, но ние не отиваме до личния, отиваме до една частна клиника, която е за детски прегледи и работи 24/7. Личния не работи, защото е неделя. Днес е неделя и няма как да отидем до личния. До днес само да кажа, станахме Майкъл с лека температура и повърна веднъж, но той, защото се закашля, явно се задави. Това са новините до тук. Очаквайте включване и своето развитие.
След това колата не искаше да запали, защото ключовете не ги отчиташе. След това, като се прибрахме, още 1000 неща станаха, аз вече не помня какво. Аз къса ми се чекала. Важното е, че се натоварихме и потегляме. Аз даже мисля, че на Майкълчо му няма нищо, може би леко го боли гърло. Ама да видим, надявам се да е това. Сега ще ви кажа след малко, когато го прегледат, какво са казали. И стискайте палци, всичко да е наред, да си изкараме готино, защото ние реално почти цял месец ще бъдем на море, затова имаме и толкова много багаж. Ама то и август сме почти половината месец. И половината август, да, ама до август има време, не август сме и на сватба на бубата и на Ицака. Пълна лудница, хора, отделно ще снимаме видеа. И всичко това ще има влогове, така че гледайте. Но пък получаваме добри знаци от съдбата. Много яко. И аптеката до това. Да. Стига сега защо така ми развали настроението? Ето до него аптека. Да, отпусти се моретето. Както и при нас, ще ходим първо до аптека и после моретето. Да. Хора, Майкъл повърна още 2 пъти. Вътре при доктора. И да, минавайте. Здравейте. Да, прекъсна една жена, която и те са... Вчера са тръгнали за море, обаче дъщеря ме повърнала 6 пъти в колата. 8 пъти. 8 ли? 8 пъти в колата, стигнали са до Пловдив и са се върнали. Да, ние сега между другото отиваме до аптеката и се прибираме вкъщи, влагаме морето с един ден, за да почувства Майкъл по-добре. Важното е да сме здрави, Майкъл че се чувства добре. Ти няма страшно. Ти си мъж. И стискате палци, всичко ще бъде наред, аз знам. Майкъл буквално заспа за 1 секунда. Той ме е зле, да. Много ми е гадно на мен. Аз винаги, по принцип, той не боледува. Няма страшно. В пътите, в които боледува, има леко карема, нали, кашлици, такива нормални неща. Миналата година, само че август месец беше, за един ден имаше такъв вирус с повръщане. Този път обаче днес повърна повече път. Това ще е за един ден, не се притеснявам, аз не се притеснявам, знам, че всичко е наред. Майкъл, че е голям мъж и няма страшно. Да, кофтото е, че сега заспа в колата и... Ама не, ще го изчакаме да се наспи в колата и после ще се качиме. Надяваме се... Хора, да, и тук и Сандър го е оповръщал, аз също цялата тук съм... Целите сме оповръщани, ама се тая. Мен най-ми е така притеснено, нали, за Майкъл. Човек като се прави много... Ти си добре, нали? Супер. Да не те мисля са и тебе, че... Оказва се, че е летен вирус, който просто ето, летнал го и край, няма какво да правиш. Да, дано всичко да е наред само и бързо да му мине. Мен не ми пука за морето. Ама се ми е тази. Не искам на Майкъл да му е гадно, защото и на мен не ми е гадно и ми е мъчно. Всичко е наред. И също тук дадох какво да хапва и какво да не хапва заради повръщането. Нали, няколко дни реално. Диета малко, да. На диета. Когато отидем на морето, тогава се тая за морето. Важно е да сме здрави. Здравето е най-важно. Така че хора, прибираме се сега, отиваме до аптеката, след това в къщи. Промяна в плановете. Ще ви държим в течение какво се случва. Стискайте палци да не повръща повече, защото ако повръща може да се обезводни и тогава трябва да се върнем да го сложат на система в болницата, но няма да се налага. Да, но не се налага, защото той Майкъл Мир не може да седи. Аз не знам как ще му сложат система. Ако се налага, не знам. Няма да се налага. Той сега спи и след обедния сън ще е като пушка. Даже може и вечерта да тръгнем за море. Да, гледайте до край, стискате палци. Хора, ние малко спахме. Малко сега има пак лека температура, затова сме му сложили един колпач, но хубавото е, че папа бисквитки, нали мама? Има апетит. Не, Мини, не папа бисквитката. Му натопи чорапки с оцет да му сложим на кръцата. Да, тати, свали го това. За да ги сготвим, после да ги изпапаме. Да, не салатка. Да, а утре може и с мидички да ги папаме. Ето му ги с пингвинки. Аз ще му ги сложи, чакай. Така, едно време, нас така са ни лекувани. Браво. Още бисквитка или водичка? И тук сме сложили. Ти давай още бисквитка, не си. Водичка. Бисквитка. Добре, бисквитка давам. Приятели, това му е воланчето от тати. Той му го даде сега. Трябваше да му го даде в колата, ама... То идеята беше по път за морето. Изненадващи неща изкочиха. Нищо, той сега репетира за утре, като тръгнем към морето, през целия път да кара да помага на тати. Да, виж го къв шофьор е. Ще караме ли утре към морето? Чакай, той сега пуска мигачи, бе, тати. Той шофира. Не може да го закачаш. Той шофира. Така. Той е отговорен шофьор на пътя.
1 hour later. Леле, много си хубав. Кой се подготвя за морето? Хей, мама ли да сложи? Да, мама. Слагай на мама. О, мама хубава ли е? Снимем на мама. Да снимаме мама, чак мама да се скара косата от ушите. Леле, благодаря ти. Огледали се на огледа. Кой спи там? Иди си ме тати. На тати какво прави? Чакай да махнем чорапа на Мини, къде го е яла. Иди си ме мини. Ето я Мини, снимай я. Мини, виж камерата. Мини, виж камерата. На тати какво прави? Иди си ме тати. Искам да. Кажи да го папаме. И папаме ли тати? Леле, мога ли да те снимам? Може ли? Да. Ела да се огледаш на огледалото, ела. Сложи шапката, ела да се огледаш. Боже, красавец, дай ръчичка. Айде тук на огледалото. Леле, леле, че си красив. Ау, какви петна има. И тази да сложа. Мама, хубава ли е? Да, мами, това е дало. Скоро Майкъл каза, че му се яде крем супа. Така да той каза супа и аз реших да му направя крем супа. Само с картофче и морковче. Крем супа. Крем супа ще папаме, да, само с картоф и морковче без други работи. За днес пък утре мама на морето ще направи по-вкусна крем супа. Искаш ли? Ай сега като е готова, мама, само да се сварят картофките. Meanwhile. Мале, шофьора. Мама, ма ти си бетон. Бетон мъж и половина, браво. Айде, тати тук събира сили, ама Мини го събуди, защото го лисна по устата. А между другото, той няма температура. Бацата ма видя от Майкъл и той искаше. Аз и на единия. Айде, чао, да после ние караме. Ето е и супичката. Доста е топло, защото стана току-що. Сложих му малко сухари. И сега като стине, ще му дам да папа. Да се надявам, че всичко ще е наред и няма да има връщане на поръчката. Добро утро, хора! Станахме преди малко. Спахме абсолютно цяла нощ непробудно. Сега Майкъл иска бисквитка. Ще го видим как е и да се надяваме, че днес ще ходим на море. Как си, майки? 5 hours later. Хора, побрахме се, но на каква цена? Майкъл реши сега, че иска и колелото да си вземе. Това е колелото. Багажника с всеки сантиметър. Наистина дрона си взех даже. Така че очаквайте яки кадри, яки. Влогове, клипове, гледайте, ние тръгваме. Втори опит за море за тръгване. Този път ще бъде успешен. Genius. Let's do this. Хора, супер изнервено ми е, защото имаме адски много багаж, разбирате ли? И не знам какво ще го правим този багаж и защо не сме взели толкова много багаж. Да, реално ние отиваме за 20 дни там, обаче... Еми дай да се върнем да оставим багажа. Ами не мога, аз така съм си подредила... Аз така съм си подредила куфарите и сега ако се върнем да остава багаж, аз трябва да изкарам всичко и да прегледам, че да пренареда. Буквално имаме по един куфър на човек, което е изключително много. Много е, ама... Още повече, че сме на море, ние не се изнасяме там да живеем. Тебе да снимам. Може ли теб да снимаш? А ние в нас имаме още неща. Ми да се върнем да вземем от нас и другите неща. Аз ти казах, че той е амбулант, той няма да го кара. Ти къде ма го служи? Как ще го кара там? Просто е пълна лудница. Идеята беше да си кара това, защото... Може на седалката, виж, ето това отзад. Ама то ще му е супер далече. Тук се дава. Как ще го хване волан? Идеята беше да му е на задната такова. Моля ти се, къде си метника просто някъде. Дай да си играе по принцип, ако иска. Ох, тръгваме. Айде. Отиваме първо до аптека. Дай после да заредим и така. Стискайте палци, всичко ще е наред този път. И хора, защото сме с още много малко багаж, нали? Аз реших да добавя още една чанта, просто за да наистина ептен да няма къде да се стъпи. То в момента няма. Не знам къде да се кача, честно казвам. Не е смешно, бейби, на те ти е широко около краката. О, не ми е екстра тук, карам си... Гледай. Карам си джета. Криса, имаш ли място при тебе? Тя си има тук.
Не, това е абсурдно. Другия месец, като сме на море, искам 4-мата да ходим с един сак. 4-мата с един сак? Да, стига. Трябва ни по един чист бански и по 2 неща, просто да може да ги сменяме, да се перат другите и така. Окей. Абсурдно е това просто, хора. Аз сега мога ли така 4 часа да пътувам? Абсурд. С това така тук ли? Кое? Е това? Аз как да се... Не знам, супер много изнервено ми е заради този багаж. Стига си снимал. Тезнахме хора до Сандър да провери гумите, да заредим гориво. Майкъл се разхожда, сега иска в колата. Тати, ще го качиш ли в колата, че иска? Обичам два тира да се изпреварват. Бургас, газ, кръговото влизам с мръсна газ. Айде кръговото на Бургас влизаме, ма не с мръсна газ, така прилично. Хора, на 10 минути сме от Черноморец и откакто Майкъл е станал, слушаме само Гъми Беар. Гъми Беар. Айде, стигнахме успешно! Ей! Майкълче, айде! Юху! Най-накрая! Значи, втория опит е успешен беше. Се казваше. Така трябва да влезнеш. Значи вчера малко фал старт, обаче сега стигнахме. Ето е градина. Много яко! Най-щурата и яка книга е тук, в Акостландия! Може да участваш в видео с нас! 10 от вас ще бъдат избрани, за да участват в видео с мен, Сандев и Криси. Абсолютно всеки поръчал още сега на преордър получава нашия таен плакат и нашата тайна картичка с нашите автографи. Не чакайте, елате с нас в Акостландия! 12 seconds later. Така, хора, ето го морето, ето го и бунгалото. Майкъл остана пред Фоли. Ще дойдат сигурно по-късно, тяхното е по-назад. Ето така изглеждат бунгалата и отпред. Много е яко. Аз се виждам в огледалото. Юху! Супер! Сега сваляме големия багаж. Всъщност, айде ще направим едно бързо румтурче. Един румтур. A few minutes later. Как се отключи? Дай бе! A little longer than a few minutes later. Как ли? Чакай, стой. Не, айде да те видя как ще отворя. Чакай бе, стой бе. Many minutes later. Не, нещо такова. Ето бе, Криси отвори. Не. Може би. Това ли искат? Да. Чакай, това ли ми е стаята? 6.5 hours later. Дайте аз да пробвам. Стой. Не, нещо може би не е такова. Все едно е отключено. Чакай. 5 часа по-късно. Сега отворено бе. Не. Отвътре е заключено. Къде? Отвътре е заключено? Кой ще отвори отвътре? То вътре не би трябвало да има някой. Ето го Майкъл с Поли. Ето ги, идват. A little longer than a few minutes later. Че не даде на жена ти. Ама какво? Как го отворих? Не знам, просто го отворих. Ето, то е също като миналата година, само че по-надолу бунгало. Супер е. Да, ние там я бяхме изкарали от века, само да включим и климатик. Много си е яко. Аз много се гебаш. Да, яко е сега, като разбере, че нямаш гардероб, е много яко с нашите багажи, които са... Чакай, не дей така скипваш. По-различно от миналата. Той е 100 пъти по-хубаво от миналата. Добре да има ето такова. Такъв тип. Ама защото миналата година нямаше. Нашето беше нещо смотано миналата година. Това е много яко и газарско. Тук спиме ние ли? Или тук спът Криси и Майкъл? Това ще се разберем след маничко. Харесва ли ти тук, мама? Страхотно. Остапа се домакна. Ма да ти донеса детето, бе. Ма нали го стана при тебе, що ми го носи. Ела да видиш спалнята дали ти харесва. Айде хора, не да гледате си, ако искате просто лапи ми само. Не с обувките, бе! Абе, чакай да махнем обувките, бе! Майкъл! Беби, той се качи с обувките. Мама, ще спиш ли в леглото? Може да те събуди. Искаш ли да ме снимаш? Това и се банята. Я да видиме банята, искаш ли?
Ето, че имаше значение, беби, да вземем стойката. Ето, хора, сега тук купих си един ринг лайт от Илианци и Сандев ме увика. Добре. Пък вижте колко е удобно. Виж колко е удобно. Да. Нарисува ли се нищо, мама? Ето сега ви оставям в ръцете на децата ми, които ще рисуват, докато аз набързо горе-долу се опитам да оправя някакси багажа, който сме домъкнали. Ами не, той ти помагаш, ама аз после го пренареждам чисто като жена и така как на мен ми харесва. Тати, закри си децата с стола тук отпред. Аз снимам. Ага. А защо така си сложил панталона на бъл смешно? Миналата година... Това беше... Бейби, бунгалото е по-голямо от миналата година. Това се опитвам да ти обясня. Ние, защото миналата година бяхме тук само че по-напред и бунгалото беше по-малко, сега е по-голямо. Страхотно. Спалница сега е топа, жалко, че няма ние да спиме там. Не е жалко, тук да си... Тук така да може да си лафим, да си изгледаме да се топаме. Иначе ако тук спът децата, ние край и ние разпи. Става бе, не ста. Дечица, какво рисувате? Мама, не на масата, но само тук. Аз рисувам плаж. Плаж? Добре. И ти рисуваш плаж? Мини, тук стой. Айде след малко тати ще ти надуе подаръка. Ето така, хора, от тук е нашата гледка. После ще се разходим и до плажа задължително. Аз искам да заведем и Майкъл. На Маги Халаджан заведението е там. Ама дали е това? Той е бе, той е. Не е по-назад. Не е бе, той аз виждам, че пише. Добре. Ще го посетим и него. После ще се разходим. Сега първо ще разпънем огромния замък, който тук не знам дали ще се побере изобщо. Ето го пред. Да. Така че гледайте до края. 12 seconds later. Леле, гледайте какво става. О, яко. Яко ли е, тати? Да, това е майки. Искаш да се возиш ли? Може ли? Мине ли малко... А и ти ли искаш? Да. Не знам, малко не е ли опасно ми се струва? Беби, ти какво мислиш? Искат да се качват децата на това? Къде си биха качила, Майкъл, малко? Целия си в масер. Айде да се оправим и да ходим да видим морето. Искате ли? Да. Ама тати не дойде Не, първо да видим морето, че той после няма да иска. Айде да обуваме обувките. Ти какво рисуваш, бе? Морето. И залеза, това е залеза. Залеза! Хора, горе-долу поуправихме багажа. Какво има, мам? Ама ти си с обувчици, давай, затова сме с обувки, не сме боси. Отиваме сега да видим плажа, после ще ходим да видим и съседите. И таткото идва, Айде! Къде си каза, че по-късно ще отиде до плажа? Яко! Айде! И ти искаш? Оле, тати, какво ще го правиме штурчето и той иска? Леле, направи бе, тати. Ти си малко по-маничък за това. Той иска ето на това, хора. Малко по-малък. Ама това е малко... Мама я е страх да те пусне. Още си маничък. Сега кака е по-голяма. И Майкъл ли е по-голям? Леле, И Майкъл е по-голям. Айде ние вървиме, после ще се включим. Леле, хора, друго си е. Значи, след всичките тия кофти емоции вчера, повръщания на Майкъл, изведнъж да сме си тук и всичко да е наред, направо си е безценно. Много ясно. Леле, кой забелязваме така случайно. Някакви пирати. Градински пирати. Студено е. На водата ли? Тати, ще тапнем ли крачетата? Ма тя е студено. Не бе, добре бе, как се студено? На мен не е студено. Къде е Крис? Крис е в бунгалото. Не й даваме да идва. Нали няма достъп до нашия фризер? Айде, заминаха ви сладолевите. Тати, ще топнем ли крачетата? Що? Студено ли ти е? Ще топнем ли? Айде. 1, 2, 3. Айде. Яко е? Да. Харесва ли ти? Как се кефи? Леле. Кой се кефи? Кой се кефи? No. Тук сложихме банските. Ама не знам. Майко, кефиш ли се? Искаш ли Мъци да ти изпее песен? Да. Верно ли?
Морето! Морето! Вау! Невероятен репертуар, подготви още песни за утре. Ами то трябва да има още морски песни. Няма други, аз сещам се на Лео играта. Лео, Не, другата. Смасло да ви намажа. Да. Kiss me hard before you go. Не, друга е. Summertime sad. Не. Поли! Чакай, той нека се вира, че му е... Мама, много ли го дай това, мама? Ама трябва, тати, кажи, че трябва да носи... И шапката, да. Ето тъкмо. Да под слънцето нещо. Няма. Яко е, да. И така, хора, очаквайте включване след мъничко. Мартин, към теб. Да, така е. Чакай, че аз с телефона, така ще влизаме. Беби, отивам за Бански и ти после отиваш. Хора, върнахме се, за да се намажеме, да си сложиме банските. Аз сега моя не мога да ви го покажа, ама е много як. Мажа се с това на Енел за тен. Реално... Ще го колко май от това. Опа! Майкълчо също е тук и е готов. Чай ще го ползвам това за огледало. Ти няма ли да ходиш да идваш на плаж? Не. Добре, тя се има. Магазина. Тя отива до магазина, добре. Да се разходим в мини. Добре. Ползвам ви за огледало, уважаеми зрители. Олио за тен, всеки си прави каквото си иска. Да. Сандев не е взел помпата на батута, обаче ще го дуеш с помпата на колата и не ми пука. Мама, и чакай, сега тръгваме. Защото детето... Аз това съм ги купила за тука. Надявам се да се получи, ще гледате. Сега, мама, ние слизаме. Мале, това толкова мирише. В принцип, аз съм си взела и такъв бански без презрамки, защото мразя да изгарям на презрамки. Мъци, чухте ли го какво вика, хора? Вика, залагахме. Какво ще измислите да не дойдете на море? Ние нарочно... Те си мислят, че нарочно не сме искали да дойдем. Това е най-досадното нещо на света, да си слагаш такива работи. Ама, успях. Approximately 10 hours later. Хора, отиваме да се цопнем във водата. Да. Поли и Майкъл вече са там. Тя пак отиде с сина ни. Май си затвърждавам мнението, че изобщо не харесвам море. Предпочитам басейнче, чистичко. Морето за снимки красиво, иначе гнусно. Само може ли тук медуза до медуза? Да, красота голяма е, наистина, ето го. Много е красиво, много е яко, съгласен съм. Обаче, тук е на медуза, още една до нея. Гнусно ми е, бе, хора, не искам, бе. Не знам, аз ли нещо... Пишете в коментарите, вие предпочитате басейн или море? Ти какво предпочиташ? То ясно какво предпочитам, ама пък за детето е готино. За Майкъл, да. А той си се забавлява, човека. Тати, яко ли е на морето? Чакай само по крака. Много голяма. Така. Много голям замък правиш ти. И дай сега да го обърнем. Искаш ли ти? Да. Айде. Аз така му пазя сянка. Много голям замък. Леле, браво! Чакай, Леле, ще те издай. Нищо, тати. Ела да те измия. Нищо. Тук така. И те измиваме. Браво! Медузата до Майкъл дойде. Ужас. Не знам, хора. Никакви градини повече. Ужас. Басейнчето. Ние после след градина сме на хотел с басейн. Мисля, че е много по-добре. Поли, ти предпочиташ кое? Да не се лигавиш. Нищо. Какво се лигави? Погледни колко ме... Какво гледай, той гнусно, бе. Ако бяхте тук останали... не. Да, миналата тук и не останахме доволни и не знам защо се върнахме. Не знам и аз защо. Смисъл, ние сме доволни като цяло. Градина просто не сме фени. Миналата година имаше такива медузи. Като котка бяха! Като котка са! Топих ръката, изобщо не съм влизала. Ясно, не съм влизал миналата година. Чай да го пазя. Много е яко. Яко е така да го гледаш. То даже и да гледаш, те тия гледай, гнусни работи. Мале, ти цял замък построи, бе, тати.
Сега ще обръщаме ли? Да. Айде, обръщай. Еми, Поли, айде, мерси, че ще го гледаш, Майкъл. Ще се видиме на 22-ри, като си тръгвате. Айде, чао. Беби, Поли обеща, че ще гледа Майкъл. Айде. Не, той си е за мен. Айде. Чао. Значи никакви градини повече не знам. Тук просто абсурд. Ела да видиш медуза. Ела да видиш медузата. Гърци като всички други гейове. Не. Ела да видиш каква медуза. Чакай, сега ще видиш каква огромна медуза. Чакай, че тя е там до крака ти стои. Къде е? Да. Погледни каква медуза. Глей, хора не знам дали я виждат. Голяма ема не е. Глей. Значи тя не е много... Как бе? Глей. Тия медузи не са смъртоносни. Ама не е смъртоносни, ма са отвратителни. Не. Какво? Те са отвратителни. И като отидеш в Велинград, ще се оплакваш и че има много трева по земята. Там няма водорасли медузи. А в басейна няма нищо, има хлор. Отива на море и му пречи, че има природа. Искам хлор в басейна, хлор. Заради такива мъже пропих. Много гнусно, хора, не мога повярвам. А ти хвана медузата ли бе, човек? Абе, хвана... Нали виждаш истинските мъже, какво правят? Абе... Аз ще си хода. За салата става, Една салатка, малко оцет, това онова. Идеалме. Хора, който е гледал миналата година влога от морето, знае, че Майкъл проходи в това заведение, държи. Ето там, ето този пепелник там на онази маса. Интересен начин да проходи. Така, добре ли ти е тук? Не. Как не? Тогава ставай. Може ли аз да легна вместо теб? Може ли аз да легна? Няма, айде, люшкай се. Нека му е зле тук. Гледайте какво става. Топ. Това ми харесва. Ма да има дозите. Какво правиш ти, бе? Искаш гъдел ли, бе? Искаш ли гнили, бе? Искаш ли гняли, бе? Ти ще пиеш ли коктейл? Коктейл ще пиеш ли? Искам. Сега и на себе ще дадем. На пупата ще дадем. На пупата. Те искаме много и малко кисело. Ще е топ тук. Ти можеш ли да звънем на каката? Да. Иди да снимаш след малко. Той да звънне на кака. Може, дечицата ми сладички. Много е хубава динята, да. Направо динята е кръпача. Риси? Да. О, бой. Той изяде една маймунка и сега иска вече да го папа. Много ли е хубава динята, мама? Ние сме си с коктейлчетата. Динята е сладка, да. На здраве! Ние сме си тук така с коктейлчето. Сега си гледа кой няма да пие. Коктейл е топ. А нищо, че всички деца са при нас, дето сме така от групичка. Да. Може още някой да си остави децата. Не бе. Тук ми хареса пак да кажа, но не и при медузите. Много яките миди. Хора, вижте мидите. Еха. Вау. 5 minutes later. Децата отиват да търсят мидички, а пък ние с таткото оставаме сами. Ние сме си тук с коктейлчета. Кой има деца да си гледам? Да намерите повече мидички. Един чувал миди търсете. Като напълните един чувал, тогава се върнете. Час и половина. Това има време и за вечеря. Още едно коктейлче. Още едно коктейлче. На живо от плажа. Плажа управлява да живо. Градина. Община Градина. Градина село. Област Павликени. 15 minutes later. Хора, децата се връщат, мисля, че са доволни. Сега ще видим дали са събрали мидички и ако да, колко. Ето на това Криси и Майкъл искат да се качат. Не знам, ама е яко. Събрахте ли мидички, мама? Събрахте ли мидички? Да. Айде, люлете се тук на люлката
я вижте колко мидички. Леле. Направихте липки, Майкъл? И рибки? Рибки, браво на кака. Има и на кака Криси, на Майкъл. Майкъл ми направи рибки. Майкъл? Рибки. Леле. Отидох да взема телефона на Сандев и Мини, защото Криси я беше оставила. И сега тя тичка по мене, Мини. Къде си, Мини? Айде, ела бързо на морето. Айде, Мини. Чакайте, аз тук съм изела и купичката. Мини, ела. Айде, Мини. Леле, Мини на море. Бързо, Мини, браво. Ела да видиш къде е Сандев. Леле, колко много мидички. Айде, смийте ръчичките и отивайте. Че Мини е тук се смее. Мале, Мини, тук хубаво ли е? Леле, тя откача. Минке, ма много си хубава. Харесва ли ти на морето? Водичка. Мале, колко се... Леле, тя откача. Минке. Леле, мале, ма къде ходиш ти, бе? Къде? Чакай, не ме... Тя же става руса, хора. Такава да е бяла отгоре. Ще донесат купичка с водичка, сервитьорката даже... Аз само да кажа, че не съм се напишкала тука. Аха, не си. Мини, тук ти е водичката, виж. Ей, тук ти е водичката. Олеле, ма тя много щастлива. Тя за първи път е това. Това е първото море на Мини. Да. Тя само у нас беше затворено сега, че не може да излиза. Мини, не! Тук е... Ти да при хората, ама ни. Хора, ние се върнахме от плаж, Майкъл човече изкъпан, сега и таткото ще се къпе, а обаче преди това ще трябва да надуваме помпата. Сандев е забравил помпата, но имаме една, която е за колата, малко бръмчи, ама ще стане бързо, той много не иска да доста пускаме. Бръмчи, ама... Мама казва, че много ще радва, сега вечерта тук няма детски кът или нещо, пък да се забавлява. Сега ще видим, мама. Давай. Яко ли, мама? Много ще бръмчи. Ето нож. Абе, тати, то ще стане за 10 минути. Знаеш как ще си изкепи? Даже може утре, като е топло, да го намокнем с вода. Ей, сега тати ще надуе батута, мам. Ела да вземем. Това е наистина огромно, хора. Ето я помпата. Сандев много ми се подиграваше, че съм си купила ефтин статив, обаче върши супер работа. Изобщо не е чак толкова. Ами не е любов, аз това ти казвам, ето. По принцип това е компресор за спадната гума или спукана, да може малко да се дигне. Включва се в колата и от тук влиза въздух, обаче това, нали... Здравейте, хора! Здравейте! Сега ще надуваме батута и после ще се къпеме! A little longer than a few minutes later. И така, хора, преместихме батута. За 10 минути нищо няма да стане. Айде стане сутринта в 6:30. Ето тук. Давай, тате, става. Топ. Това е готово, топ. Само го затвори. Ма да не спреш на мамо таймлапса. Той точно е толкова голямо по... Хора, да знаете, че Майкъл ви снима. Тя виж, Поли идва. Та само идва да иска някакви неща. Може. Браво, тати, напредваме. А хора, ето там имаме голям надут батут. Ама друго си е сега тук баща ти да ти надува батута. Почти успяхме! Имаме лек проблем, ама Сандев винаги намира решение. Да. Ами ние имаме проблем с това, че реално сме изгубили истинската помпа на това. Мама, искаш ли да скачаш? Айде! Аз дадох 40 лева за голяма помпа.
И нищо. Ама нищо да намерихме решение. Бе, яко си е, какво? Елай ти. Даже е топ, ето. Яко! Даже тъмън, че залита е готино. Яко! Строй не може, ама. Брата ти! Yes. Малко тук на комшиите направихме шума, ама нищо. За 15-20 минути. Ето е много. Мама, яко ли? Айде, ама скача и ти. Не ми скача, аз съм вече дърто. Айде, бе, дърта си. Как е кръста? Ама тати да пробваме после да го донадуем, или? И да ти кажа, да така даже е по-интересно, като е така прави, виж? Да, защото пък се мърда. Да. Добре, отиваме да се къпем. Доволни сме много. 11 minutes later. Малек, штура игра става тук, хора. Тати, харесва ли ти? Да, ето ми камбаната. Ние Сема само наблюдаваме тук. Старци наблюдават. Ние старците, да, тук с бастунчетата се крепат само и това е. Тати, яко на... Мале, охо! А, сега няма излизане. Леле. Батут. Да. Иначе хора, ето, ако се наду, трябваше да има и тия отстрани да прилича на замък, ама така е още по-яко. Как се да прилича по-скоро на цирк? Да, така си, му е топ. Иначе тук ни е супер. Ето, Криси ще стима, то тук мекичко, бе, то е топ. Мале, супер. Много видео. И така, хора, тук както винаги е страхотно. Много видео очаквайте скоро на Вашингтон. Тук това е нашия, там има и малко така по-голям. Малко. Ще ходиш, бе? Аз миналото лято там бях. Да. Той е малко по-голям. От тук се вижда, че е малък, но всъщност е колко е това цялото. Ма нищо. Задно салто и предно. Да. Има едно, което държи като се носа, как да държи се така. Точно, да. Това там е друго. Това там е друго. Да, Тати. Държи да си настроението. Да, всички спинкат, ама още не. Още виж навънка, никой не спи. Не, не такова. Значи хубаво стана, така ли? Елате ми така. Няма да падне. Чакай, оп. Опа! Ама къде са Майкъл и Криси, бе? Ама аз нещо не мога. Леле, няма ги, бе. Изчезнаха тия деца. Нема ги тия деца. Добре, доволен съм. Само да наблюдават. Ние само наблюдаваме с бастуните. Не, вече пенсията скоро трябва да ми плаща. На 7 число ли взимаш твоите? И аз моите на 7 число. Всеки месец е. Това са ни темите. Гани бер! Или си Гани бер? И гумено момче ли си? И гумено момиче. Кой? Поли. Поли със страшна сила се засилила към нас. О, не. Да бягаме. Та ще крадне първите бастуни. Не, да бягаме според мен, да се скрием. Да, трябва да се скрием по-скоро. Поли, ти направо с ментичката. Ами още не пия, след малко почвам и аз. Тази слушах от 10 сутринта. Ама на почивка сме. Така е. Съгласен съм. Може как скачаш? Леко, не. Може ли да те папам? О, не. Голям купон. 2000 years later. Хора, Майкъл иска на Мики Маус и сега ще ходиме до магазина. Не, първо ще го заведа там да скача и после... Опа! Чакай! Извинявайте. Няма проблем. Отиваме сега. Айде, ела да скачаме на Мики Маус. Аз ще те заведа, ела. Ма то не се минава от тук, мама, тук има ограда. Айде, отиваме на Мики Маус и най-добрата кака има. С Майкъл много се харесаха. Отиваме сега да скачаме и после ще ядеме. На Мики Маус, айде да. Мале, ето го Мики Маус. Айде на Мики Маус. А нашето бунгало, хора, ето тук. Майкъл иска на Мики Маус. Леле, ето го Мики. Мама, ще скачаш ли? Айде, ела само да платим. Къде сте, Майкъл? Леле, яко ли е тука? Оле, яко! Къде избягаха? Къде избягаха децата? Леле! Ама няма ги, бе! Ами... Ето ги! Айде, качвайте се!
Мама, ама дръж се, моля ти се. Дръж се за кака, Ема. Леле, и кака Криси идва. Ето я и кака Криси. Айде, браво на децата. Леле, Ема, моля те, дръж го, че това е бая високо. Айде заедно. Скака, Ема, че е високо, Майкъл. Той може да не иска, ако го е страх, нека по стълбите. Айде, како, качвай си и ти. Айде и кака Криси, давай. Студено. Нищо, тъмън да ви е по-прохладно. Айде! Ами хора, докато децата поскачат, аз просто ще седна и ще си почина мъничко. Тъмън даже тук да ми се вее косата, че я изсуших на 85% и е още леко влажна. И след това отиваме да вечеряме. Аз съм премряла от глад. Супер много съм гладна. Ама нека поскачат малко и след това ще вечеряме. Мама, сам ли се пусна? Трябва да вземеш мурата телефона. Да, дай. Е, тук не можела. Дай. Чакай! Слуха телефона. Идвам да ви снимам! Леле, мама, ти си безстрашен! Давай, мама, яко! Леле! Абе, много готино на това Мики Маус, бе! Айде, Ема! Браво! Скачай, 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 скачай! Криси искаше да я снимам. Давай, Крисе, къде си, мама? А, така! Внимавайте, леле! Мале, много е яко, чакай, аз искам да скачам. Давай, Ема! Айде, мама, давайте скаките! Къде си, Крисе? Чакай, че не мога да те фокусирам. Мале, много яко, супер яко. И аз искам да скачам с децата, не е честно. Хора, с Сандев се мъчихме да надуеме нашия батут. В крайна сметка Майкъл и Криси и Ема дойдоха да скачат на този огромен батут. Той, разбира се, е 100 пъти по-як от нашия. Ама, реално, може изобщо да не се мъчим и просто да го доведа тук да скача. Но нищо. Ние поне опитахме. Утре пък сутринта може да поскача малко повече. Дечица, как сте? Супер! Сега играме с Майкъл на гони си, ще го пипна. Айде още 5 минути и приключваме и отиваме да вечеряме. Че всички нас чакат. Къде е Майкъл? Ето го! Айде още 4 минути, мама. Къде е Майкъл? Ето го, леле изморени дечица. Айде идваме, айде да тръгваме, искате ли? Още малко. Айде още 3 минути и тръгваме. Добре. Още малко, добре. Ай, 3 минути и тръгваме. Many hours later. Опа, леко Крисе, готино ли е тука? Да. Супер е. Айде утре пак ще дойде. Айде, мама, отиваме да папаме. Опа. Айде. Ела да те гушем, ела. Мале, майки, ти днеска направо си топ емчето, сега тук му пусна да кара на Фред Флинстоун колата. Леле. Леле и Поли. Това е за малко деца, аз съм голяма, вече съм дърта. Хора, майка току-що заспа. И аз сега излезах тук на верандата да събера тези неща, които не знам как се събрахме, защо са тук. Надявам се да спи спокойно и непробудно цяла вечер и сега да може малко и ние с Сандър да си починем. Хора, Мили е пълна с някакви трънчета и сега в момента я чиста, а се чистят супер трудно. Оказва се, че тук просто е някакъв фар. Усили такива трънчета остри и се набиват и не само остри, такива кръгли, които са. Да. Кръгли, не тези остри. Даже я покажи. Ами в пепелника сега съм хвърлила и сега като... Цялата и лапичките, всичко и е в тези трънчета. Аз даже мая бая изчистих. Сега се опитвам тук на лапички. Коренчето по лапичките. Минка, спокойно. А утре няма да... Смисъл, или ще седи вътре, или само долу на плажа. Да, никакво излизане, защото тя се пълни с тях и трудно ходи, болия, просто не. Да, и той се набива и тук между възглавничките. Едва съм ги изчистила, даже не искам да я проверя хубаво дали може. Минка. Милата, тя не стига, че толкова път днеска така мина. И геройски, да. Ма всички, и Майкъл, и Крис, и Майкъл спа през целия път. Крис и тя си е чил, Мини, браво. Още едно ето го. Я покажи. Не мога, чакай, той на възглавничката, между... Мини, Тоша, Мини.
Скандално. Криси е Сема и Поли и Тетко на плажа. На плажа се някъде там на тъмното. Някъде си там си на плажа. Той така изглежда. И ние си седиме тук на тераската. Чилваме си. И така тук си направихме. Той е точно нещо. Майкъл, че го гледаме тук на бебефона. Той снимка, виждате. Той доста бързичко това, той пък и той днеска много игра на плажа на Мики Маус, той не нарика Мики Маус, на батута големия. Ей тук виж. Чакай. То не се, ей тук виж как се, виждаш ли това е? Виж как се е набило между ужас милът. Него е хора, това трънче и още много такива. Такива, да. Между лапичките на коремчето, на опашката, на дупето. Навсякъде. Ужас. Няма мини. Мини, точно мини. И така хора успешно махнах картата на Мини. Тя вече спи. Санди, Криси, Майкъл, всички спят. Аз съм последната, която не спи. Отивам и аз да лягам. Денят беше дълъг. Ще си видим утре в ден 2. Най-щурата и яка книга е тук, в Акостландия! Може да участваш във видео с нас! 10 от вас ще бъдат избрани, за да участват във видео с мен, Сандев и Криси. Абсолютно всеки поръчал още сега на преордър получава нашия таен плакат и нашата тайна картичка с нашите автографи. Не чакайте, елате с нас в Акостландия!